Добре дошли в сърцето на природата и историята. Район Панчарево. Само на минути от центъра на София. Това е място, където чистият въздух, минералните извори и богатото културно наследство се преплитат в едно. Сред зелените склонове на Витоша ще откриете средновековната крепост Урвич, символ на българската държавност и непокорство. Около нея в уникален ансамбъл са разположени манастири и църкви, като манастира Свети Николай Летни Миротворец и останките на крепостната църква Свети Илия, които пазят духа на миналото. В село Кокаляне ще намерите Кокалянския манастир Свети Архангел Михаил, един от най-значимите духовни центрове в Софийската Мала Света гора. Построен през 13 век, той е жив свидетел на българското възраждане и на силата на вярата. Панчаревското езеро, перлата на района, е любимо място за отдих, спорт и риболов. Тук може да се насладите на разходки с лодка, каяк или просто на гледката към спокойните води, огледало на планината. Не пропускайте и богатото културно наследство на селата Лозен, Герман, Пасарел и Кривина, където манастири, параклиси и исторически паметници пазят легенди за царе, войводи и светци. Район Панчарево. Място, където природата и историята оживяват. Открийте го!